Здравейте хора, аз съм Тони Даниелов и днес ще играем Vice City Grand Auto. И там как беше. Само да свиям обизента. Тук съм, само да видим дали вече става. Чаках да се стъмни. Не. Ще ви покажа, тя е и за компютър, и за телефон, на компютъра е по-як. Ето така. Има всякакви коли. Сега ще направим едно скокче да ви покажа какво ви дава. Ако някой не му се играят мисиите и просто идва при дискотеката. Майко, много дрифт е това. О, това как ме спрява. Значи не съм снимал много, ама много отдавна. Просто не ми се снимаше. Но... И... Просто не ми се снимаше, само да ви кажа. Ето така. Дай газ. Ето тук. Отзад. Скачате с кола или с мотор. И така си правите всякакви трикчета. Ахем. И печелите пари. 120, по 140, по 90. Ако скачате много, получавате и по-повече. Колко повече скачате, толкова повече пари. Не е това единственото скокче. Има и много други. Като ето това тук. После ще скоча от него. Ще ви покажа това над реката. Стига... ако умра, ще ме върне при болницата. Така, засилвате се. Засилката трябва да ви е много и гледайте да не се удряте. Но аз сигурно ще се ударя. Не се ударих. Изкачате. Може да е малко кривичко, но все пак... Опа, умрях. Не, съжалявам. Виждате, кръвта ми спада много бързо. И край. Имам 2765 парички. Ето, върнаме при болницата. Опа, що нямам линейка, бе. Добре, може да изпълнявате различни мисии, като взимате таксито. Така. Натискате това кормилце, където е отляво на екрана под къщата. Ето кормилцето. И ето ви се. И сега тази идва да ви се качи. И я карате, чекайте, той ще ми вземе таксито. Майко, какви сте луди шофьори, бе? И я карате също така. Не трябва много да се бавите, защото, както виждате, има време. Тя се сваля от Aptoide, съжалявам. Пишете... как беше? Бе, напишете Vice City просто. И тя ще ви се покаже. Може... след това ще ви покажа това. Къщата. Тя не е точно къща. Нека 45 секунди. И бегаме. Ще ви покажа и другото скокче. Ето го. Скочих малко. Не, скочих си добре на пътя. Ама... секунди. What? Майко, няма да успея, май. Бързо 8 секунди. 6. 5, 3. Така ли, ма? Що слизаш от мене, ма? Що слизаш, ма? Защо, ма? Защо, ма?
Никой не слиза от мен, ама. Хайде подгоним полицията. Супер. Така. Да вземем някой по-бързо. Мъц, дева това кот. Така, сега ще ви покажам. Майко! Клипът вече 5 минути. Така, пичове. И пак ще кажа, искам повече хора да се абонират за мен. Вече редовно ще снимам на тази игра. Даже май само на нея ще снимам. Еха! О, хора, какъв дрифчет тук. Пичове, вижте какво става. Малко я положулих, но отивам да я оправя. Аз качам от сгради на сгради. Пропуснах завода. Пича сорта. Който няма да по-добре да се свали, стига да има памет. Гледай, сега после като излезна пак ще я ожуля. Ако смисъл... Да, ожулих. Не искам да е жълто. Жълтото е гадно. Пак жълто. Добре, с жълто ще караме. Ще не искам да се харчи повече парите, те нали са много. Сега аз пак я ожулих. Така хора, по тясната уличка. Завиваме насам. Заклещих се. Подклещих. Така хора, ето тук, само направо тук. Така, ето така, виждате, скачам. И чак на другата сграда можете да скочите. Даже я прескочих и нея. Толкова се фръга като риба на сухо. Иху! О! Майко! Ще ви покажа къде може да си намерите оръжие. Ето тук. Само че... Виждате, там има мотор. Ще го взема да скоча с него, че ще трябва да прескоча сорката. Осем минути е клипът вече. Съжалявам за това, че премигна. Просто си зареждам телефона. Мръдни има бабичка. Така, тук забивате. Който не знаеше. Все пак казвам. Ай, който знаеше. И вече имам оръжие. Да си нахарча парите. И направо си идвам тук и си взимам. Хоп. Кой иска да отиде? Къщата трябваше да ви покажа. Съжалявам, забравих. Аз не съм качал от месец, мисля. За малко. Такива мисии с таксито може да е с линейката и с полицейската кола, като натиснете кормилцето отляво под картата. Нали там виждате и къщата, защото аз не мога да ви покажа. Това е като къща, къде прилича и под него има едно кормилце. И това го натискате, не трябва да сте или с такси, или с полицейска кола, или с линейка. Така.
Клик! Ууу! Трябваше да намаля. Това се бава само. Какво ми бипкаш, бе, ячей? Без това ми трябва кола. Взимай, бе! Лютото. Не е добре. Сам се блъскам. Глей. Не, аз не съм добре, седно съм пиян. Ето е диско. О, ще ми покажа дискотеката. Чакайте, да съм без оръжие. Какво ми се репчиш, бе? Ще ли да стана аз охраната? Да ви спребия всичките. Виждате, ето и на компютъра има, затова че който има на компютъра я знае. Излизай, бе! Ще ви отрепа, ей, кайше. Така, да ходим по къщата. Дай газ. Можете да, като натиснете къщичката, като натиснете картата, и то си го ви показва, ама не да си отбелезате. Това е гадното. Ама какво става, бе? Клипът е 11 минути. Дай газ до къщата. Както и в много мои други клипове съм казал, че клипът ако стане над... Аха, ето това може да стреляте настрани. Както и в много мои други клипове съм казвал, като стане клипът над 15 минути не мога да го кача. Ето имам. Например, искате да стане ден. Така, окей, така, о, иначе не може, окей. Остава, бе. Що не става? То боже. Ето то се става. Ето сега го направих да е нощ. Сега ще го направя да е ден. Не мога, бе. Какво става? Що само това работи? И това не работи. Значи нещо се е прецакало. Откъде да го знам? И сега не мога да излезнах. Така, клипът е вече 13 минути. Ще ви покажа и другия гараж. Опа. То не е гараж, то там се складират тратайки. Уиху, почна пуши. Тук само таратайки. Мотор, ето тък му. Ето сега с мотора мога да стрелям и напред. Съжалявам за странния звук, но съм до прозореца, а тук е пълно с гълъби. След колко мисля това да е за сега. Мисля да приключваме до тук. Надявам се, да ви е харесала. Ако е така, харесайте го и вие. Оставете по един коментар.